Здравейте, приятели, в канала ми Crazy Cycling Севков. Аз съм тръгнал на поредната ми тренировка и след малко ми предстои едно спускане. Там ще си направя един експеримент. Ще пробвам да вдигна 100 км в час с моя шосеен велосипед. Велосипедът е Shockblaze SLR. По-късно ще ви покажа и него във видеото. Ето го и велосипеда, да ви го покажа и него. Shockblaze SRL, произведен 2013 година. Груп сет Shimano Ultegra. През годините съм го апгрейдвал. Каплите са Vision 3 Max 35 мм. Другото го виждате, V-брейк спирачки. Изминал съм над 30 000 км с него. Общо взето съм доволен. И така, наклона е пред мен. След малко ще се спусна. То е с денивелация 5-6%, което не е вау за супер високи скорости. Лошото, че вятъра е срещу мен, но все пак да видим какво ще се получи. И така, спускането приключи. Скоростта трябваше да е доста по-висока, но за съжаление брутален насрещен вятър просто е невъзможно. Няма как да се получат нещата при такъв насрещен вятър. Максималната скорост, която успях да развия е 69 км в час, а в този участък съм развил доста по-висока, над 80 км в час. Така че следващия път ще включа изцяло новият ми аерокарбон шосеен велосипед Specialized Tarmac SL7. Надявам се с него да съм доста по-бърз и да развия така мечтаните 100 км в час. Не правете това, ако не сте сигурни в себе си, много е опасно. И все пак, ако решите да го правите, задължително с каска. Каската спасява живота. Това е всичко от мен. Чао и до следващия път.